И сега при мен в студиото е Зорница Илиева. Добър вечер, госпожо Илиева. Живеем в много интересни времена, но най-напред искам да ви помоля да кажете няколко думи за тази конференция, която тече в този момент в столицата, посветена на проблемите Това, на Балканите, Итеграцията Балкани, интеграцията им в Европейския да. съюз. Там се явява водещ наш евродепутат от партията ДПС, Кючук, така ли? от либералите, да. За мен е странно, че той доста време, може би няколко дни, беше като представител, разбира се, на Европейския съюз, на неговата партия, либералната в Брюксел, която отговаря за преговорния процес нали, на Македония и защо той там пое такива. Да, ангажименти, които македонските медии, включително и Груби, който е вице-премьер на Македония, отразиха и се позоваха на негови а, твърдения, че а, предстои ако не до края на годината, поне в началото на следващата година, ветото на България да отпадне. Защото слова от Мисля, рода... Мисля, че и Зоран Зеев каза нещо подобно. Разбира тази. се, тъй като Кючук е казал, че а, червените линии, т.е. декларацията, mm -hmm. която има на нашото народно събрание, тя вече отживява времето си, протекли са други процеси, поради което трябва да бъде а, актуализирана и което се изтълковало като сигнал, че това вече е промяна в становищата, които има официалните на България по отношение на преговорния процес на Република Северна Македония към Европейския съюз. Не се появи новина, че Съединените Штати продължават да работят опорито за присъединяване на Скопия към Европейския да, съюз. Да, днес в Скопие е Скобар. Вие знаете, mm -hmm. че това е представител на Съединените Американски щати за Западните Балкани, за всичките проблеми, които има там. И той днес е в Скопия с пълна подкрепа на процеса за присъединяване на Република Северна Македония към Европейския съюз. Отново е казал, че това трябва да стане в рамките на тази година с силни благодарности на Османи, който е а, външния министр на да. Република Северна Македония. А с това и репликата е, това трябва да чуят всички как ни подкрепат Съединените Американски щати. А разбира се, Съединените Американски щати си имат своята политика на Балканите, визирам Западните Балкани. Остава отново терминологията да се изолират Китай и Русия нали, от Западните Балкани, да се спре тяхната агресивна намеса в този регион. Така че нормално е да се използват такива слова. Друга е въпроса дали България в такава ситуация наистина ще намери сили да отстои позиция, която е подкрепена от по-голямата част от нашето общество. Това е много важно, защото днес, примерно, ако сте проследили, а вие на сте ги проследили внимателно, при президента Радев, когато бяха партията на промяната. Там един от така, въпросите, които е задал нашия президент Радев е за мнението им по отношение да, на... Не, Да, то. Беше Македония. особено това мнение. Те просто го замъглиха, като mm -hmm. казаха, че Република Северна Македония не може да бъде червена линия в отношенията между двете страни. Каквото и да значи това. Така че аз правя една връзка, нямам представа какви са правомощията, и той изразява ли външната политика на България Кючук. А, и това, което се чу днес като реплика, нали, в отговор на поставено, поставен въпрос от президента Радев дали имат някаква връзка, дали са съгласувани тези неща, но а, мисля, че сред а, а, обществото ни се появява една тревога, защото а, Доверие беше дадено на спечелилите да. изборите. Радваха се хората в по-голямата си част. Разбира се, че млади хора смята се необременени от миналото. Смята се, че те нямат този багаж на гърба си, който да им тежи. Но а, това са национални интереси. Ма чакайте, старите хиени едва ли ще им позволят а, да правят каквото си искат? Това е надеждата, че все пак има а, разумни сред старите хиени, които няма да... да... Следват тясно партийните си интереси, а отстоявайки интересите на България, ще могат да регулират тези а, а, действия, които са за актуализиране на а, изразено становище на нашата държава по отношение. Разбира се, визирам Република Северна Македония. Така че а, предстоят наистина сложни преговори в. А между София и Скопие, а, преговори, в които трябва да се отстояват не само нашите интереси и разбира се а, да върват в унисон историческите ни, които имаме ние претенции за езика, за етноса, за правата на македонските граждани, които се имат българско самосъзнание и разбира се, бизнес интересите, за които така много се афишират от новите хора в политиката ни за подробяване на инфраструктурата, за да, за да има такава връзка въздушна. Само че аз задавам въпроса, някой замислил ли се защо години наред на Балканите няма убед... пряки въздушни връзки, не само с Скопие, да. Загреб, Любляна, Добре, че Белград, те си откриха една линия Белград-София, така че можем да я ползваме, а защо не но всичките летяхме през Виена. Тоест, австрийски авиолини, Луфханза, които са съвместни с австрийските авиолини, печелиха от това нещо. Така че не мислете, че всичко така е много случайно и че не е имало желание за такива а, връзки между тези. Да, близки са столиците, малки са разстоянията, но ние на времето имахме... А, въздушни линии и до Русе, и Не, до, да, до, търговище, до Търговище, до Горна Оряховица, да. до Кърджели до до... И аз мисля, видим, че те се да. използваха, да, разбира се, държавни. Предполагам, че не печалбата е била само а, целта на тези, поддържането на такива въздушни mm -hmm. линии, а по-скоро удобство за гражданите. Така че нормално е сега да се работи и в тази насока а, за телевизия да могат да гледат наша. Така че да Понеже имаш... сме говорим да. за тази част на, на Западна Европа. Какво става след, според това, след коалиционното споразумение в Германия? А... Накратко, много, защото да, имаме на да, офи да Вече ще се закълнат като ново правителство, що с първата му визита, която ще е новия канцлер нали, на Германия, ще бъде в Франция, в Париж. М -м -м. Защото разговорите с Макрон са много важни, явно. Но знаете ли, а, програмата, която има а, тази коалиция. И до която вече и до нас достигна доста информация а за България, доста смущаваща. Смея да твърда по отношение предложенията, които се дават и посоката, в която ще работи Берлин по отношение на Европейския съюз, Какво а, ви право претиснява? на ВЕТО да бъде отменено. Едно. Второ. А, да, гласуването на решенията да бъдат. А, Две не не с единство, както е до сега, а с квалифицирано мнозинство. А, да, даже още по-малко от две трети. А, да, да, разбирате ли за какво говоря. В същото време се казва, че ще се работи за една единна външна политика на Европейския съюз и съответно целта, която ще бъде поставена е за европейски щати, т.е. федерализация на Европейския съюз. Нещо, което неминоемо ще под породи много не само коментари, противоречиви, защото вие знаете, че в Европейския съюз има държави, веднага може да се каже естествено Унгария, Польша и други, които. А Италия, ако искате даже, може би не всички политически mm. сили там, но една част от тях и то мощни, те са за националната държава и запазване на националния суверенитет. Няма а не, де. че са против европейския Аз съюз мисля, причин. че няма да е лесно да... И няма да е лесно. Но това фигурира в програмата на водещата партия в тази тройна коалиция, която е в Германия. Сега там зависи много сложни въпроси. Има Германия за решаване. А, дори ако трябва да а, а, визирам, примерно по, по отношение здравеопазването, там също се каза, че може би ще се въведе задължителна вакцинация, например, за лекарите и медицинските сестри. Да, обаче протестите в западноевропейските столици срещу тази задължителна вакци... вакцинация станаха толкова мощни, че даже Европейската комисия днес излиза с изказване. не Урсула фон дер да. а не ен говорител, който казва не можете да си позволи Европейската комисия да казва, че е задължителна вакцинацията. И прехвърля отговорността върху националните правителства. Те да вземат решението. Тоест, има известно а, отрезвяване в цялата тая а, атмосфера, която mm -hmm. около пандемията с COVID-19 и си дават сметка, че една част от населението, от гражданите на Европа, не могат толкова лесно да бъдат лишени от определени граждански права. А, не, че те не се грижат за собственото си здраве. Но да го разделяш едно общество над... и да не може една част от обществото да ходи на театър, на кино, да влиза в заведение, само защото е заявил, аз не искам да се вакцинирам. Имам си причини за това. Не, че антиваксър. Добре, аз мисля, не, не става въпрос за антиваксър. Става въпрос, че човека има личен избор да направи Разбира това. Се. Да. А това бяха ценности на Европейския съюз. За правата на човека, за волята на индивидуалната воля на човек. Така че има едни противоречия, които ще създават проблеми в бъдеще. Даже може би веднага след Нова година. Добре, тогава да преминем към нещо, което след утре ще коментираме много надълго и на широко срещата Путин Байден. Тя ще бъде видеоконферентна да, среща. среща. Много, много бързо така, я организирах. Списъка с въпросите е доста голям доста голям и ситуацията е наистина много сложна. Отношенията между Съединените Американски щати и Русия са, ако не както по времето на Карибската криза, то е много близко до тази ситуация. Смея да го твърда, защото от години наред, изказвания на водещите лидери на Съединените Американски щати по отношение на Русия бяха повече от обидни. Забележете, Обама казваше, това е една регионална сила. С така, с една да. надменност. А, Джон Маккейн, ако си спомняте, той пък казваше, какво е Русия? Една бензиностанция, която си въобразява, че е държава. А сега казва, че Русия ще плати висока цена. Сега ако, това на е в Украина, Блинкен, да. да. А пък Джо Байден даже си беше позирал. Освен, че го направи Путин, нали, <сък> убиец, беше казал, че какво има Русия в края на кращата, че има и претенции, има едни ядрени оръжия ур... да. <си> и, и едни платформи за нефт. А вижте, когато се изхожда от една такава позиция, въпреки че в а, Вашингтон има и им много трезви анализатори и сили, разбира се, политически, които разсъждават по друг начин, че трябва да се поддържат едни а, нормални отношения с Русия, като с конкурент. Защото а, mm -hmm. Китай е по голям за, за тях, разбира. Добре, се, дали противни. Русия ще получи такава уверение за сигурността си от а, НАТО а, и семейните л... мир. Залозите за се вдигнаха много заради Украина. Да. Защото Рус... Знаете, Украина е балка на Русия, там има своите, те си имат своите виждания по отношение на Киев, а президента Путин вече от доста време казва, че. Това е на принципа, парен каша духа. Когато на Горбачов му бяха обещали с едно стискане на ръце, че НАТО няма се разширява на изток. Разбира се, бжежински, аз мисля, че съм го казвал и друг път, много наскоро след това каза, ми излагахме ви. Тоест, да не сте се хващали на въдицата. А сега, Москва иска писмени гарантии в дългосрочен план, че НАТО няма да се разширява. Не, не само, че няма се ръжа. и няма да... Да разполага войски. Точно така, на тези, които са по територия, по границата да. с Русия, т.е. на изток. Разбира се, Русия няма как да не реагира на тези заплахи. Вижте, от Балтика до, до Черно море, така нареченото Триморие, базите никнат като гъби. А... Съединените американски щати обединяват около своята платформа политическа или стратегическа съюзници. Русия също не остава по-назад. Mm -hmm. Утре, например, там ще бъде Мицотакис, Болсонаро, който е приел просто за дни покана, казана, между другото, когато е приел, връчала кредитните си писма, посланика на Бразилия в Москва. Mm -hmm. а, сега Болсонаро веднага се е съгласил и пътува за Москва. Ей, е, чакай, нека не, нека не забравяме на... и Брикс. Ама той е от Брикс. Но да. имате преди, че след като а, тръм вече не е президент, Болсонаро изведнъж трябваше при Байден mm -hmm. така да пообърне малко посоката на симпатии. Разговаря по телефона Путин с президента на Южна Африка. Тоест, опитва се да събере а, страните, с които винаги са поддържали едни нормални отношения, не само БРИКС, където са и Китай, и Индия, но и за проблемите... И Южна Африка. Разбира се, и Южна Африка. пъте път страни. А, но да се върнем на а, утре разговора, той ще бъде много сложен. Игра на нервие, Игра на Мускули, а, срещата, която беше само преди дни в Рига, когато се събраха външните министри на НАТО, между Блинкен и Лавров, външния министър нали, на Русия и държавния секретар на Съединените американски щати, а, имаха толкова остри реплики между тях, че а, западни медии писаха, че едва ли не е скандал, станал там по, -по повод, разбира се, ситуацията с Украина. Така че. А Беларус е другата болна тема, защото всичко това, тези процеси, които текат и отношения с европейските страни, това причина пречи на Русия. Тя има своите планове за обед... не обединени, а едни съюзнически отношения с Беларус, на които Западът се противопоставя. И тук вече играта с, с Минск също е много важна. По границата Беларус-Украина също има напрежение. А не говоря за Польша Балтийските страни. Там вече а, днес, не, не, мисля, че вчера е, а, Путин е разговарял с а, шефа на Червения кръст. И се оплакал директно въпреки, че това, това е границата на Беларус и Полша. Че, Бел... че Полша се отнася по нечовешки начин с струпаните мигранти на границата между Полша и Беларус. Виждате ли, че Москва, напоследък, втвърдява тона си по отношение на всяка една реакция на европейските си и си американски щати. На мигранти... към мигрантите в Европа. Тия а, да, дни, да, в Гърция сега беше. Въпреки, че там целта на посещението е малко по-различна, но той е взел с Себе си да. там 50 мигранти, призовава за а, друго отношение. Много към ми е интересно, госпожо Илиева, как ще се разреши спора по енергийните проблеми? А, и, и дали Северен се... поток 2 да. най-накрая ще бъде така, пуснат в експлуатация? Създаването на новия канцлер. А, там а, зелените са тези, mm -hmm. които държат, но пък Социал-демократическата партия, а новия канцер от тази партия, отстоява тезата, че Северен поток 2, той е економически проект и трябва да бъде mm -hmm. а, пуснат в, ек... в експлоатация. Съединените американски щати ти плащат с нови санкции, натиска на Съединените американски щати, войските, които имат на територията на Германия, а вие знаете какви са отношенията там, всичко това има своята роля, но така или иначе позицията на социал партия по отношение на Северен поток е... До... Да, тази, а защо, коя... защо включиха Навални в като част от разговорите? Това Западът си въобразява, че Навални може да е някакъв фактор, който да, да бъде лос за натиск към Москва. В Москва опозицията не е Навални. Там са другите отношения. Същите, които ги има и в Вашингтон, а, в Белия дом, така ги има и в Кремъл. Има различни лобита, различни сили, които се борят за съответно надмощи. Едните отстояват една по-твърда позиция, другите отстояват една по-мека позиция. Специално за Европа става въпрос. А, също за Съединените Американски щати, защото се притесняват от съответни санкции това в финансовата област. В момента има много сериозна Ще кампания. Ще ли влияние с посолствата на тези разговори? О, вижте, това е също, както аз го казах, едно такова мерене на мускул, което минава границата на дипломатическите отношения, защото първо Съединените Американски щати обявиха там 28 посланика да напуснат до края на януари. Русия, Русия каза, да, и даже не им постави срок до януари месец, Веднага Веднага. И то има такива ситуации, в които твърдата политика се отстоява, защото просто се чувства мощта, силата. Съединените американски щати си живеят с мисълта, че те са хегемон номер едно, най-мощната държава и могат да се разпореждат. Руснаците набраха мощ не само в областта на ядрените оръжия, да за демитилизацията на армията така, си, за, за сближаване с Китай. Точно и с това, да? така. А, а това пък е болката на Вашингтон, да последък да не би тези, както се казва, стратегически партньорски отношения между Пекин и Москва, да, да не станат много приятелски, което двете страни да играят срещу щатите, това значи да им създадат доста сериозни проблеми. Така че утрешния разговор между, аз мисля, че ще продължи доста дълго, а между Путин и Байден, ще бъде, а се говореше, че ще има и среща лице в лице, тета тет. Веднага в началните месеци на следващата година стига срещата утре или разговора, mm -hmm. по-скоро телефон, а, онлайн срещата, да протече по начин, който да създаде добра основа за набиране на съответните компромиси. Въпросът е, ако Съединените американски щати приемат искането на Русия, което е за гаранции, правни, нали, в дългосрочен план, по отношение на НАТО базите, какво ще искат в отговор? Много хора от страната тези дни пътуват към Турция. Знаете О, каква да, е причината? и за нова година специално. Да. А променя е ли така и Родоган курса от всичко, което става? А Ердоган в момента играе пак с външната карта, за да може да, да заглуши това, което става вътре страната, защото курса на лирата, който е над вече към 14 турски лири за долар, изведе на улицата масово хората. Покопателната способност е много паднала. Опозицията като цяло се е обединила, включително и прокюртската про -кю, про партия на Демиртаж. Знаете, Европейския съюз само преди дни отново прие декларация с искане за освобождаването му от затвора. Това е лидера да. на Демократичната партия на народите, прокюртската. Те се обединяват и искат предсрочни избори, защото нормалните избори са на 23-та 23 година юни месец. А се искат още едва ли не следващата година, защото чувстват мощ, след като на местните избори взеха най-големите градове в Турция са в ръцете на опозицията на Ердоган. А, спада а, на Ердоган подкрепата в собствената му партия, защото а, тежкото економическо положение, покупателната способност, след като намалеят са, саратниците му и те са разколебани. А, само за месеци се сменя за трети път министр, а, шефа на Централната им банка, министър на финансите Нофим. Всичко това създава една нездрава такава атмосфера сред а, финансовите кръгове в Турция, а опозицията атакува от всички страни. А, примерно а, бившия външен министр и премьер на Турция mm -hmm. Давутогу, той е много красноречив и казва, съсипва Турция, просто трябва да го спреме. И, или пък Бабаджан, който също беше негов министр, сега има партия Дева и от името на тази партия каза по-добре да млъкне, за да не съсипва турската економика. Слова, които доскоро Ердоган просто, не само, че не искаше да чуе, просто не можеха да се чуят. А, така както и у нас, например, аз смея да кажа, че когато беше откриването на нашия парламент, знаете, отвън имаше агитки, които скандираха, да, да, да. мафия, не знам Ми, кога в София или в България ще има плакати, Херо, персона на Ограта. Няколко такива. Това не се е случвало друг път. Да. Това, това как, говори, че има настроения, които се споделят, може да не са много, но все пак съществуват такива. И в Турция същата тази ситуация. Ердоган, който а, за да може натиска Централната банка да имат ниски лихвени проценти и според него тези лихвени проценти облегчават ситуацията, на, както той казва, на народа ни и на фермерите. Знаете, че спечели властта я поддържа 30, 20 години, а тъй като инвестираше в строителство, в мегапроекти. И всичко това създаваше работна сила, а създаваше един ръст на турската економика, отчитано 8-9-10%. Сега се е обърнал към производството. И за това се казва, че сменя курса. Сега Турция трябва да се обърне към производство, да произвежда, не да инвестира Добре. в такива. Е, това е много интересно, ще продължим, защото ситуациите и събитията О, се събитията променят. Събитията са много и не само навън има, и у нас. Има нещо друго, едно изречение, конфигурацията в новия български парламент ще донесе ли нещо добро? А, всички настояват, и то разбира се има и външна подкрепа за това нещо, да има правителство на всяка цена и са склонни на всякакви компромиси. Но аз като прочетох, защото вече изтече споразумението между партиите, а, там има доста неща, които явно а, тези коалиционните партии, които участват чет, четирите, няма да го приемат а, така веднага и ще трябва допълнително да, да ги стиковат да нещата. Амблопа. 100 дни няма да имат толеранс. Това трябва да има ясно. Ще ги започнат още от първия ден, защото а, така, старите муцуни в парламента са достатъчно, достатъчно опити и знаят къде са слабите места и как могат да ги атакуват наистина ще има много сложно. Има и нова млади партия. Хора, нова партия разбира се. А, има а, млади хора с много нахъсани, но аз мисля, че ласкавите им и тия лачазарни усмивки много скоро ще придобият по-сериозни изражения на лицата им. Благодаря ви, госпожо Илиева. Благодаря ви за днешното гостуване. И честитимен ден!